Тази неделя във Вечните песни на България едно празнично предаване с участието на квартет Славей, ансамбъл Славей и хор Славей. Българските традиции, за любовта и приятелството. Обърни се, биле, раде, ти идам до мене, да ти видя, биле, раде, мелотори. Само на 4 декември от 20 часа по Евроком с мен Владислав Славов.